Здравейте, приятели! Аз съм Райс. Аз съм Алекс и вие сте с нашия BookTube канал Четат ли двама? Аз съм Краси! Който забравих да кажа, че ние на гости. Отново! Не, това е Краси! Здравейте! Да. Пълена! Да, това е Краси! Краси с Bookish World! Не, всичко е написано! Оказва се, че с Краси нямаме общи видеа, което днес ще поправим. Снимаме с нов телефон, с нова камера, нямам представа какво ще излезе, стискайте палци, това видео да е добре. И да се чуваме. Благодаря на Краси, днес ще направим един так, който... Който Алекс намери. Тук ще я да кажа на мен. Аз мислях, че... Така, да, но всъщност, тъй като стана ясно, че ние сме едни динозавари в BookTube обществото, и решихме, че ни трябва някакъв възрастен так, особено заради белите коси на Красимир. И, имам само три бели косама и редовно се ти пакам косата, като да звучи. Но да, шегата на страна, решихме да направим така наречения BookTube Oldie Tag, който... Като нюби, ама наопак. Като нюби, ама наопак, и да, защото понеже, нали, сме така... We've been around. Вехти. Като ти плесна един. Стана малъче на глесиран тота. Днес ще направим BookTube Oldie Tag, който прилича на нюби, но е за хора, които са в BookTube обществото от известно време. И тъй като листът е в мен, започвам директно с първият въпрос. Колко време си част от BookTube обществото, съпруго? Е, Краси ни е на гости първото. Съпруго, нека кажа аз, защото аз съм от по-малко. Аз сега на 21 май ще стана 3 години, откакто съм в това общество. Само? Да, аз и на мене ми се струва да, повече, ама са само 3. Боже. И така те. Ние сме в BookTube от януари 2016, което прави 5 години и малко. И абсолютно. По 2-3 месеца, но да речем 5 години и малко. Зависимост от това кога се качи видеото. Да, да, иди си прав. Плюс не си 1-2 месеца си там. Между другото, не знам, точно да се заприказвам сега с Красимир, че аз имам също, че цял живот сме в този BookTube, в смисъл и ти, че ти цял живот си имаш канал и въобще някакси на мен поне канала ми се е превърнал в част от живота, а твоето присъствие в BookTube също. Викаме, то не е ли е спре, значи не е. Той е най-активният от всички ни. Да, между другото, майтапа на страна, но ето тук и на камера го казвам от собствената ни трибуна, че Красимир е BookTuber с най-точна работна етика от всички, които съм виждал, защото винаги си спазва сроковете, винаги си качва видеята, като обещая нещо го изпълнява, не като някои други хора, които някак казвам, само ще се погледна. Така, преминаваме към вторият въпрос. Коя беше най-голямата ти заблуда преди да започнеш BookTube? Ами хайде ти, нали си ни на гости? Коя ми беше най-голямата заблуда? Най-голямата ми заблуда беше, че първо обработката ще бъде много трудна. Тя просто е отекчителна. И второ, че как да го кажем правилно? Ако се опитвам да бъда малко по-така спокоен, с по-ясна дикция... Не става. Ще бъде много интересно, а то не е. Та това май са ми заблудите. И май, че ще ме хейтват повече, защото честно казвам, аз за толкова много години имам колко 4-5 хейт коментара, които са много хейт, но не, хората ме харесват, бе. Обичат ме, бе. Ами да, и аз тук бих казала хейта. Очаквах, че тъй като в интернет всички са... Всеки от всичко разбира, всеки обича да ти обяснява ти колко не знаеш, колко си неграмотен и така нататък. Още като започнахме, на мен това ми беше най-голямото притеснение, защото аз не ги приемам вътрешно нещата, ама ги приемам и им отговарям, което не ходи много на човек, който е решил да се плясне в интернет пространството. Абсолютно. И е много дискомфортно, когато имаме някакви хейт коментари, но аз лично се забавлявам. Не си изключил за кайната реклама. Нас. Много професионално. Това звук изключа ли? Да, моя винаги изключа. И на мен. Никога не. И да, на мен това ми беше наистина хейта, може би. Факта, че смятах, че ще бъде много по-трудно,
Че да, че хората няма да приемат това, което правим, че... Ебе, не, бях много песимистично настроена, което не е типично за мене, но хората ни харесват, мило! Кринж на процес. Ма да. Ами, като да, заблуда... Да, от как те познавам. Като заблуда, нищо не съм имал аз лично като заблуда, защото поне... Аз нищо не очаквах. Имах някакви представи, които се осъществиха. И определено... Не, знаете ли какво? Всъщност, може би тръгнах с прекалено розова гледна точка и си казах, ми то никой няма... Първо, че никой няма ни гледа. Второ, те книжните хора са страхотни хора, което и са, разбира се. Но, може би... Не очаквах това, което стана като BookTube. Но пък не би го заменил за нищо. По-скоро очаквания, не толкова да. Заблуди, колкото очаквания. Може би тримата отговорихме на да, това. Да. Ако перефразираме си въпроса. Продължаваме към въпрос номер 3. Как мислиш, че се е променил BookTube, откакто ти започна? Тук ще почна аз, дорогие друзья. На гости си ни, трай там. Как се е променил BookTube? Има много повече хора, които с това се занимават. И непрекъснато и непрекъснато излизат все нови и нови буктюбери, къде някой качествени, къде някой не до там. И... Крикетс. Мираша прави едитинга, мога да го кажеш. Но да, как се е променил буктюб ми? Според мен е... Има го. Защото в началото бяхме много малко хора, пък сега като че ли е нещо, което всеки знае какво и всеки знае, че го има. Бе, чак всеки малко се съмнявам, но... Буктюб! Бух, ти сакси, искаш ли мост не ми сакси? След малко. Както вие се появихте, да, има промяна, защото в началото бяхте, от 9 точно това си говорихме, че Стефи Поктополис и Пламен Димитров. И след това вие. Ми, да, мисля, че това бяха. Вече след това много, откакто се променил, сега, както и да звучи, не го казвам хвалебствено, обаче откакто ние започнахме BookTube, променихме BookTube, защото BookTube има. В смисъл, от нас много хора се надъхаха да го направят. Дали защото и там... просто тогава беше и момента, нали? Дали защото ние нахъсахме, нали, някакви хора, както и ние сме се нахъсвали съответно от... Успяхме по някакъв начин да съберем книжни хора, които да също да съберат смелост и да си казват мнението за книгите. Колкото и нескромно да звучи, не ми пука, честно казано, но това е факт. Добре, де-фактор си. Ако можех и да пея, но това е въпрос, мога да чета. Имаш. Да. Това е като откъм промяна, че BookTube се разрасна според мен, което много ме рад. Красимира, ти си да. Е, аз откакто се появих... Стана много по-хубав BookTube. Не, какво се промени? Ми промени се баян, защото покрай моята поява се появиха още няколко канала, примерно, които за жалост не успяха да се задържат по една или друга причина, което малко не е готино, ама сапа всеки има различно ежедневие, различни приоритети и аз примерно съм си казал, че на мене свободното ми време, BookTube ще бъде запълнен от така стабилна част от него, през останалото време горещо. Но с какво се е променило не мога да кажа, защото аз не хем се чувствам като така малък фактор в нашето книжно общество, хем не се чувствам по никакъв начин фактор, което е едно такова биполярно. Ма да ти кажа и аз по същия начин. Да. Има нещо много странно според мен във всички ни, които снимаме видеа и това е, че... В смисъл всички сме много нарцистични, пресумира, това е истина. За да застанеш да снимаш видеа, трябва да имаш едно такова самочувствие, което мисля, че всички го притежаваме. Обаче в същото време, като те разпознае някой... И ти е... Смисъл странно ти е... Окей, да. Ние това лято между другото в Търново бяхме с част от друго книжно общество. И сме в музея на иллюзиите в Търново, ама сме 5-6 човека. Значи ние двамата, Савина от Оренч, Асия от Season Savaya, скоро ще бяхме, мисля, че бяхме само това, Цвети и Спас ги нямаше. Сашо и Букадореца, да, и Букадор. Сашо Букадор. Да, Сашо Букадор бяхме и сме в музея на иллюзиите. И както си седим в едно мазе, там мазето на музея на иллюзиите, едно момиченце, да всички сме с маски, спазваме всичките глупости и правила, които трябва да бъдат. И в един момент едно момиченце идва при нас, при мен и при Сашо, мисля, че беше, не този, Букадореца. И само някакво такова, извинете, може ли да се снимаме?
И в първи момент всички бяхме, нали, защо? В смисъл, просто ние толкова... за нас това не е нещо нормално и когато се случи, което се случва често, е много... Не знам, къде... Странно е. Притеснявате, да. Което между другото път беше другия случай. Ние сме обикновени хора. Ние сме истински хора. Истински хора, да. Но пък беше такова, защото ние викаме, добре ще се снимаме. И в този момент аз тръгвам да викам Самина и Асия. Нали, защото все пак и те са открещу общество. А ние сме всички половинки с гаджета и такова. И стана така, че малко недоразумение се получи, те събрахме цялата компания. Гаджета, приятели и момиченцето, той беше толкова неудобно да ни каже, че просто тя милата, после, тя милата после така като се обърна явно, си удари и главата и нас се стана още по-тъпо. Ще толкова беше се притеснила, ние се притеснихме, още всички ли се снимаме и гледаш. О, ако гледаш това видео, съжалявам за това, как се случи. Да. Продължаваме към четвъртия въпрос. Кой е любимият ти BookTube спомен? Моя най-любим BookTube спомен е, може би, всъщност целият ден на Litcom, който беше супер уникален, защото първо беше в началото на моята кариера като BookTuber, защото имах огромното удоволствие да снимам 4 интервюта с български автори. Може ли нещо да кажа за теб? Ти ще знаеш какво ще кажа. Аз на Красимир много му харесвам. Значи Красимир за мен е перфектният интервюиращ. Аз съм му казал, че той е кръстоска между Венета Райкова и Иван Гарелов, като прави интервю. Но вярвайте ми, вълшебен е просто, когато го гледаш как взима интервю. Аз седяхме на Литкон и имаше една стая, в която Красимир беше се разположил като Джаба да Хът и ги приклеща. Аз това бях много по-сърп. Не да викаш Джаба. Значи, като казвам Джаба да Хът, имам предвид, че You're holding court, нали, така беше някакъв такъв. Виж как си бил да. И аз влизам такъв и само гледам Красимир застанал, един автор, нали, така приклещен и той. А ти това кога ще го направиш сега? А ти какво ще кажеш? Абе гледам тук едния. И аз кажа, ти да се възхища. Аз така ли говоря? Понякога, тогава лекичко така приказваш. Но. От тогава съм казал, че за мен е Красимир, ако направи нали, такава поредица интервюта в канала си с хора, а не с други хора от BookTuber-ката и общност, защото това интервю не е ми, е просто ти нашето в момента. Да, с най-голямо удоволствие ще го гледам, така че... Кога ще ни поканиш в подкаст? Като си заслужи. Ще изтрия малко стъкло и абсенче или нещо в китайското до вечера и ще видиш. Имам го в списъка. Добре. Спокойно. Спокойно. Любимото ми спокойно. Спокойно. А за мен любим момент... Аз можеш да си доискажа спомена. Но... Искаш го да. Това беше. Това вие ми обихте си. Всичко. Но съм добра в това. На здраве, Коки. Да, добре, Миша, давам ми. Аз знам кой ще е любимия спомен. Кой? Това ще се запозна с мен. Беше на... Преден така. Да, но беше алея на книгата или... Не, ходихме да пием коктейли. Глупости. Отстрани до НДК. Това беше с Сашо. Ние се запознахме. Имаше... мероприятие, тогава беше тоя европейското председателство, да, беше в НДК. Пред НДК, да, тогава се запознахме. Аз ти и Цвети. Базар, да, мисля, че... Пролетът, ние сме се запознали. Ти не беше там. Много удавно беше, да. Да. Всъщност, точно като си направих канала, защото единственото нещо, което съм печелил някога. Ние правя си познахме от Бобс, да. Красивия Караиванов, квартал Модерно Сърце. Да, аз бях в дружба. Но беше точно около направата на канала ми, защото тогава спечелих брънч... Няма, бе, ще прекъсвам, бе! Спечелих един брънч на Оринч, където се запознах с Цвети Владимирова и с Благо Иванов. Ти трябваше да дойдеш, обаче Коки нещо беше болен и не дойде. И тогава имаме много интересно видео на канала, може да оставите линк отдолу, как Цвети Владимирова взима интервю на Благоева. Аз по принцип ще ти го оставя, ще го оставя долу в описанието, ама ти да си качиш. Да. Няма да те забравя. Точно така. И след това се запознахме и с първо с теб, да, но по-нататък Сашо, като се премести май в София, тогава той изяви желание да се запознае с мен, което беше много странно и много готино, защото аз вече го познавах от канала им. И да, тогава пихме коктейли на НДК. О, искам пак.
Да, да, приключим. Моя любим бухтил спомен. Ами при мен са няколко. Всъщност, Литком не беше първото, за което аз сетих. Но при мен пък беше интервюто ми с Краси Зуркова. Да. Интервюто с... Всъщност първото, което сетих, беше среща с Пиерс Браун. Значи тези видеа от 2017 година стоят в компютъра, обаче аудиото е толкова ужасно, че колкото пъти съм се опитвала да го редактирам, просто не се получава. Те са две видеа. А ние там сме хипер притеснени в интересни. Щото Пиерс Браун, мисля. Пиерс Браун. А той говори как гледа приятели с гаджет с приятелката си, аз съм... Can you be more perfect? В смисъл, той ми е на скриншот ми е на... Той ми е на лок скрина на телефона от тогава. Що да съм аз, и всички ме питат това мъжа ми ли? Никога не съм казвал, че това е мъжа ми. Казвам, че това е автор. Но това са двата момента. Третия, който покрай BookTube е едно интервю, което водих с Сара Джей Маса онлайн, което беше... Аз, понеже тия двамата не знам кога спрат, ще съм много кратък. Любимите ми BookTube ще помня. Да съм излагал. Има се. Любимите ми BookTube спомени са, да, интервюто с Краси Зуркова, срещата с Брандън Сандерсън, която беше сбъдната мечта, абсолютно. Пиерс Браун, разбира се, и Бобс. Бобс ми е един безкрайен BookTube момент, защото ако не бяхме направили канала, нямаше да се сетим да направим кутиите. И нямаше да се запознаем с мен. Познаем се с теб в интерес, истината в факт. Щехте да бъдете много вкучен живот. Това е вярно. Защото кой ще ми показва филтри. И въпрос номер 5. С кои книги те срещна BookTube? С всички. Аз почвам тук, защото... Това беше много отговор. Ей, Красимир даже си каза всички. Добре. Mm-hmm. Аз не бих казал с кои книги, а по-скоро с автори, то български автори. Трябва да кажа, че откакто правим BookTube, знам за много повече български автори, които пишат неща, които на мен биха ми харесали, и това е нещо, което всъщност за мен е много ценно. Жени, което? И, да, готини автори. Нали? Цвети Владимирова, примерно, нали? Която освен автор, нали, ни е и приятел вече. Така семейен, Благова Иванов ми е много, много готин. Ники Пеев, Емил Миджев също, ако не беше BookTube и още комуникацията ми с хора в книжните среди нямаше въобще да се сблъскам с него по този начин, не и толкова да ми хареса, така че да, не бих казал книги, бих казал автори, то български автори. Сега е дома. Значи идваната просто ще ги плесне по един. Ами при мен е малко затворен кръг, защото аз не толкова книги, колкото покрай канала се запознах с хора от издателства и обсъждайки с тях какво ще издава и така нататък, ако трябва да казвам книги, това е, но аз примерно и би си чета по принцип всяко тяхно нещо, с тях поддържам връзка още от преди канала, покрай Емас, Ангелско нашествие си спомням тогава и он много се радва, че излиза. Но реално погледнато, аз гледам и да не се влияя от BookTube, коя книга излиза, по-скоро от приятели, защото моя вкус е по-различен, както на всеки. Така че да, аз по-скоро бих казал, че се запознах с хора в издателство, с които си коментирахме готини заглавия, които могат да бъдат прочетени. Шести предпоследен въпрос. Кое е нещото, което ти харесва в BookTube? Моля, бъдете политкоректни. Няма такова нещо. Няма нищо, което да не ми харесва в BookTube. Драмата, която не съществува. Следващ въпрос. Дори аз кринжнах от собствената си противност в този глас, като извадих. Има някакви неща, които не ми харесват, че ги обсъждаме. Ако искате, мога ги кажем. То никой не го крие това, никой не коментира като цяло драмата, хейта, защото го има, а сега нека сме откровени. Ама то драма, по принцип, има такава, която е изкуствено направена. Да. За мен да, това не е драма. Това е просто жалък начин хора да търсят жалък внимание. Жалък опит. Петя, какво е това жалък опит? Който гледа Мастършеф предишния сезон със сети. Ама да, смисъл, съгласна съм с Краси. Като цяло, нали, няма как всеки да харесва всеки. Това е нормално. Тук изобщо не искам да вкарвам някакви... Няма никакви връщи. Нека да говорим с имена. Ама това е тъпото, знаеш ли? Това е тъпото, защото никога няма нещо конкретно или нещо основополагащо, нали, от типа на
Дел знам, Джефри Стар срещу Джеймс Чарлз Евати или... Всичко е буря в чаша. Всичко е буря в чаша вода, абсолютно. Рекал казал, направил, не харесал, не споделил, не... Аз имам опит с нещо споделено, което съм казвал, примерно. И тогава драмата си беше драма. Значи това въпроса не е чай да сипваме. Просто... Въпроса не е, нали... It's not about the team, просто... Идеята е, че понякога просто ми струва, че има... Пак казвам... Говоря in general, защото се е случвало това времето, не казвам, че някой го прави в момента и така нататък, защото много хора обичат да извъртат. Мисълта ми е, че има хора, които просто нямат работа, те се чуят какво да правят. Вместо да си правим видеята и да си коментираме книги, изкуствено се правят драми, които са малоумни. Както всяко нещо, BookTube си е просто хоби за нас и ние поне мислят, че говоря и за трима дни, не се взема прекалено на сериозно и... Вишни. Да, смисъл, hello. Да, вишни, аз съм си оправил косата, изкъпал съм се, облякал съм се. Искам ти кажа, че 20 минути днеска съм си правила това око, защото тази очна линия стана прекрасна. 20 минути съм се бърсала и съм се крила. На мола. Аз все още не съм с домашния сеанс от 20-ната. Аз не мога дишам с тия дънки. И тук да кажа, сутринта си обухте. Аз плача. Значи в момента съм с разкопчено копче на тия дънки, защото това са ми едни от любимите дънки. Сутринта си обух другите ми любими дънки. Клекнах. Ма те са на цялото, разбираш, клекнах. Трябва ти движение. Трябва ми, видимо. И тия дънки сега съм ги разкопчала и затова стоят така, защото иначе ще ги спрати. Нали знаеш ли, бе, сега се виждаш от тука нагоре. Няма значение. Въпрос номер 7. Въпрос номер 7 и слава богу последен. Какви са надеждите ти за бъдещето на BookTube? Точно на това, което се смяхме, да не ми е само хоби. Надявам се, много силно се надявам да дойде някакъв момент, в който BookTube може да ми стане професия. Или иначе казано BookTube да стане начин, с който аз да си плащам тока, интернета и книгите, които показвам. Знаеш ли какво? Проблема е следния, че първо, че ти си микроинфлуенсър, нишов, в един изключително малък пазар, да, лидер на мнение, хайде. Да. Но винаги мога да си направя OnlyFans. Но винаги мога да си направиш OnlyFans, да. Ужас. Паненат. Да. Кой говориш си? Аз съм, защото това беше. Еми, той толкова си. Аз очаквам пък BookTube да стане все по-разпространен. Искам да стане още една от тия утвърдените платформи, в които, както примерно са книжните блогове и сайтовете с ревюта и така нататък, да стане нещо, което, към което хората да се обръщат все повече и повече за любима книга, за любимо четиво и да не стане по-постоянни, може и да стане. Ами, така, ако не си забелязал, опитваме се, така да тъчем на няколко стана, така че деца вика, се постараем. Пък и нали, ето снимаме, това ще излезе в неделя, нали, почти тук там всяка неделя с двамата. Вече се казва не всяка неделя с двамата. Не всяка неделя, да, да, топ-то. Не знам дали знаеш, нашия канал има сегмент, който се казва така. Да, време го поглеждам и аз. Какво очаквам от BookTube? По-качествено съдържание? Обобщава сега. В ужасните, значи човек се опитва нещо да каже и вие го разбирате. Това ми беше ОДВ в моя канал. Още не си. Което да, искаше ти да си в нашия канал. Аз както се места, може би и да не има през цялото време. Ще има. Оп, а, краси, хау, бял шум. Смей, да ми не срежеш. А стой, гледай. На това място ще сложа... Внимавай какво ще кажеш, защото няма да си дочакаш китайското. Да, но всъщност, приятели, този так е много интересен, много забавен. Всеки от вас, който смята, че вече така е прекарал повече време в BookTube, пък и да не. Румяно, демек, ти, вземи го направи. Така, не тагваме никой по стара традиция, защото сме като Бионса и не следваме никой, и нас само следва, чекам се, разбира се. Просто не обичам да тагвам аз лично, защото после се показва, че някой, например, има проблем с това, че не е тагнат или че е тагнат въобще. Anyway. Нали знаете, че аз не си казах за BookTube? Не си ли каза? Ема вие сте едно цяло. Пълна. Искам да ви кажа, че ние преди това снимахме на Краси за канала. Грима ми беше добре. Сега не е.
Та кажи за Бухтиев сега. О, не забравих. Не, наистина забравих. Какво е бъдещето според теб? Аз. Извади кълбото. Аз. Макрая. Давай, да. Та, да, не тагваме никой, всеки, който иска да го направи точка. Айде да приключваме, защото вече се смазах тия ден. Оставяме линк към оригиналното видео долу в канала, което, тъй като в момента телефонът ми не е в мен, не мога да ви кажа на кой, но ще има кредит отдолу към оригиналния създател на тага. Ще можете да го гледате и да го направите. И така, приятели, това беше днешното не неделно. Не, да, бе, както и да е, това беше днешното видео с мен, него и него. Благодарим ви много, четете и вие, защото четем и ние. Чао, чао! Чао!